телето се засажда и не се изважда, докато не порасте. Щом порасне, се изважда. Я колко интересна книга за земеделие. Начин за бързо порастване на дърво. Заравя се една семка, полива се обилно с вода, посипва се с оцет, олио и ванилия. Знаменито. Имаме една шишарка, ще си посадя елха и ще получа подарък. Заравям шишарката. Поливам мястото с вода. А сега да приготвя сместа. Олио нива. Ванилия. Оцет. Нямам оцет. Ще взема от боко. Боко, да ти се намира оцет. Оцет ли? За какво ти е? За да получа подарък. Оцетът ли искаш да получиш за подарък? Не, оцетът го искам назаем, за да си посадя елха. А като имам елха, ще дойде дядо Мраз и ще ми донесе подарък. Но сега не е точно този сезон. Няма значение. Има ли елха, ще има и подарък. Добре, опитай. Благодаря ти, Боко. Благодаря. Оцет, елха, подарък. Отваря ми се много работа. Оцет, олио, ванилия. Готова е сместа. Хей, ето я елхата. Сега ще дойде дядо Мраз и ще донесе подарък за мен. Това е дядо Мраз. Тук ли живееш, Търкела Чоко? Аз съм Чоко. Добре, ето твоя подарък. Какъв ли подарък имам? Отвори, ще видиш. Сигурно това е влакче. Не, не. Ракета за тенис? Я по-добре да погледна. Клак! Клак, клак! А, какво правиш там горе, Чоко? Не знам, нещо стана. А къде е подаръкът ти? Изчезна. Чудно нещо. Да не би това да е работа на приятеля ти Боко? Не вярвам. Нищо, Чоко. Слез долу. Нищо. Ето ти нов подарък. Я! Телевизор! Я да видя какво дават на 27-ми канал. Една, две, 4, 7, 9. Нокаут. Какво ти е, Чоко? Нищо. Гледах телевизия и заспах. Телевизия ли? Какво даваха? Нищо особено. Футболен матч. Футбол ли? Я да видим. Клак, какво стана? Нищо, изравняване на резултата. Но този подарък е дефектен. По-добре да ти дам друг, а? Благодаря ти, Бако. Заповядай, Чоко. Момент да си завържа обувката. Подаръка, Чоко! Благодаря ти, Боко! Но мисля, че не съм заслужил толкова хубав подарък. Напротив, Чоко! Ти заслужаваш много повече! Но този подарък ще дръпне, Чоко! Клак, клак! Истинският дядо Мраз. Ти ли си, Боко? Аз съм Боко. На тебе и на приятеля ти, Чоко, съм донесъл подаръци. Така ли? Единият е много голям, а другият е по-малък. Ти кой си избираш? Ами, този. Чоко обича малките подаръци. Много се радвам, че мислиш за приятеля си. Какъв голям подарък.
Какво ли има в него? Клак! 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 О, моето мило детенце! Ти пак си при мене. Хайде да продължим урока по летене. Браво, Боко! Ти май ще се научиш да летиш наистина!